ние почитаме един голям българин. И това, че той се е декларирал като българин, по никакъв начин ние не искаме да отречеме или не отричаме, напротив, правото и на някой друг да уважава този великан. Ние държиме той да бъде уважаван, но държиме и няма да допуснем той да бъде асимилиран посмъртно. Първо, нито е морално, нито е християнско, нито е европейско. Затова ние смятаме, че тези общи личности от нашата история, като Гоце Делчев, неговия верен съратник Дамян Груев, малко по-нататък са паметниците на Тодор Александров и Иван Михайлов. Те могат да бъдат онова обединително звено, което най-накрая да сложи точка на този безмислен спор, на тези безмислени разединения, които се създават от кръгове в една съседна нам държава, които още не могат да се примирят с факта, че така любимата им комунистическа Югославия вече не съществува. Но това е факт и той няма как да се върне обратно в историята. Затова днеска, поднасяйки цветя и венци, нека в нашите сърца и в нашето съзнание да надделее това, което е надделявало и при него. Желанието за постигане на един компромис, за едно решение на проблемите.